хубави новини за българския бодибилдинг, приятели. Вече имаме двама нови професионалисти. Валето, ако си спомняте, с него снимахме видео. Миналата седмица на Arnold Classic стана абсолютен шампион и взе Pro Card. Това е български, първият български Classic Physics състезател, който има Pro карта. И между другото, вечерта се пусна при професионалистите и стана трети. Тоест даде много сериозна заявка за тази категория. Така че съм супер хепи и просто не знам какво го очаква, но със сигурност е нещо много яко за напред. Другия професионалист, който стана, беше Валери Енчев. Той стана на културизъм професионалист. Него не го познавам лично, но му правя евала, защото е български състезател и се радвам, когато някой български състезател прави такъв сериозен пробив и има, нали, светло бъдеще в спорта, като по този начин подпомага разрастването на нашия спорт. Друго почетно място взе Геннадий Ляев, стана първи в своята категория, но за малко не успя да стане абсолютен шампион. Гената, между другото, го познавам така, нали, бегло, но имаме приказка с него, много готин пич, много сериозен мъжага. Между другото, ще оставя тук на всеки един от състезателите, които изброих, инстаграмите, ако искате ги последвате. Той се пусна в категорията на Валето и стана втори там, но след това се пусна до 90 кг и стана първи. За което наистина много се радвам, приятели, защото това е, как да ви кажа, знак, че нашия бодибилдинг се развива. Днес ще бъде интересен ден, все още съм сънит, но ще бъде наистина интересен ден, защото ще се видя с един мой клиент, Тошко. Рядко имам тази възможност да се виждам с мой клиент, тъй като работя онлайн, знаете, но когато имам такава, гледам се възползвам. За днес с Тошко ще тренираме, ще снимаме нещо с него и след това, като се върна, си поговориме за темата на днешното видео. Да си допия кафето, да се поправя малко и отивам да блъскам. Ей! Какво става, машини? Не си, бро. Малко сте ми светли. Как сме? Дан. Дан. Добре. Да. Айде, на здраве. На здраве, бро. Сега, това, приятели, е Тошко. Той ми е клиент. Зад камерата е Сави, която работи с Мишето. Тошко, братле, ако искаш, представи си няколко думи. Ами, казвам се Тодор, на 23 години съм и работим с Виктор от около 6 месеца. 6 месеца, да. Да, нещо такова. И целта ни е подготовка за състезание и по-конкретно Miami Pro. Да. На Тошко това ще му е първо състезание. Това му е дори първи цикъл. Ще споделя малко за цикъла. Сега Тошко в момента е на 350 нататък. Нещо такова. Не сме дигали повече. Много добри резултати. Постигна 10 кг до тук е нагоре, нали Тошко? Дори повече. Колко 11 и горница, защото като започнах бях малко под 80, сега съм вече 92. И... Аз не знам, а съм ти треньор. Не съм огледал табличките. И затова го питам, защото не знам последно колко е. Последно му играх в миналата неделя, а сега сме петък. Днес с него ще направим една тренировка. Много се радвам, че успя да дойде той. Той по принцип дойде с Сави, нали, неговата приятелка, да видят Лондон и ми се обади. Ние потренираме да направим една тренировка. Това е много яко, защото аз мога да съм близо до него и мога да му видя майндсета, да видя това как той подхожда към изпълнението на сериите, което е много важно. Това е такъв един субективен, по-скоро, да, субективно е, нали? В смисъл такъв, не може да се определи това нещо с майндсета, не може да се засече точно, но когато си до човека и до него и го гледаш как проучва самия сет, може да си дадеш сметка, че той дава всичко от себе си. Сега, с Тошко, както каза, плановете ни Miami Pro или ще видиме, нали, защото имаме още един основен период. Нали? Още един период. Да, ще направим още един период, основен, като в момента на този основен период сме на 20-та седмица. Да. И другото, Тошко също иска да стане треньор заедно с Сави.
А Саби вече е треньорка. В The Gym ли работиш? The Gym, да. В The Gym. Тошко и той иска да е, нали, първо пит и така, и след време иска и той да се занимава с онлайн коучинг, което е супер, защото аз като човек, който вече съм в тая среда, мога да му помогна и от тая гледна точка. Как да се сетъпне бизнеса и така нататък. А, нещо друго? Мисля, че покрихме всичко за сега. Еми, пиеме си монстрите и отиваме да блъскаме. Започваме с Cuffed Crucifix Material Races. Като идеята е да натовариме повече страничната глава на рамото. Ще започнем странично рамо, защото и за мене, и за Тошко то е приоритет. И да. Правяме кейблс, защото имаме по-добра... Правяме кабели, аре. Защото имаме по-добра крива на съпротивление, отколкото с дъмбели. И натоварваме страничната глава на всяка една позиция. Дълга, средна, къса. Да, следващото упражнение ще бъде incline cable fly, като ще таргетираме, нали, клавикулата горе. Хубавото на това упражнение е, че може да стигнеш до пълна пикова контракция на гърдата. Защото Тошко прави много добра абдукция. Абдукция прави с хумерусите, нали, с горната част на ръката и съответно може да стигне много добре до пикова контракция. За според мене, всеки един от вас трябва да има поне едно движение флайс в програмата, за да може да тренира добре гърдата си в къса позиция. За съжаление, пресиращите упражнения няма как да тренират гърдите ни в пикова контракция на гърдата. Те ги тренират само в средна и дълбока позиция. Затова винаги един флайс е добре да го имаме. Опа! Следващото упражнение отново е за клавикулата, за горната гърда. Няма да снимаме другите упражнения, тъй като е доста шумно, понеже има много хора и предполагам, че не се чувам добре. След това ще продължиме с две упражнения за горен среден трапец, ромбоиди, за горната част на гърба. Едно упражнение за странично рамо и сме готови. Но както казах, няма да снимам повече, ще се видим направо след тренировка. Продължавам видеото днес, понеделник, тъй като вчера, не, по-точно в събота, беше много кофти ден. След като се прибрах от залата, разбрах, че съм си изгубил документите. И другото нещо, което разбрах, е, че няма да успеем да отидем с Миша до Австрия, където Тишо ще се състезава, тъй като трябва да сме карантина, ако отидем там. В общи линии беше много тъп ден и въобще не ми беше до записване на нищо. Та, днес реших да довърша видеото и така, да го пусна. Сега, по темата на днешното видео, приятели, а именно диуретиците. Защо според мен диуретиците, те имат приложимост? Ако трябва да сме честни, имат приложимост. Но само 5% от случаите. 95% от случаите въобще не ви трябва диуретик. Ако искате, нали, да излезете в добра форма на сцената. Без да рискувате това да получите, нали, сърдечна недостатъчност. Защото това е най-големия проблем с диуретиците и самия факт, че те се използват така с лека ръка в нашия спорт, дава много лош имидж като цяло на нашия спорт. Та, в общи линии това ми е проблема с диуретиците, приятели. И този проблем идва най-вече от това, че масово треньорите не знаят какво правят. Имам чувство, че някои хора въобще не са запознати с диурезата. И аз не знам, това е за мен е така много безотговорно човек да прави нещо, с което не е запознат. И то, особено ако това нещо може да рискува живота на човека отсреща. Странното е, че, нали, протоколите за използване на диуретици и не само в България. Дори и тук е така. Много рядко хората, много рядко самите треньори имат аналитично мислене и разглеждат всеки един трениращ като биологично индивидуална единица. В смисъл, ние сме такива, всеки един от нас е индивидуален. И много рядко треньорите го правят това, защото не им се ангажира с такава информация. Така какво се случва? Да речем, треньор 1 създава протокол за обезводняване,
нали, преди сцена на друг състезател, който след това той става треньор и предава същия протокол на неговите състезатели, които след това стават треньори и те предават същия протокол надолу и се получава една такава мрежа от много безполезна и същото време вредна информация. Казвам го това, защото аз съм бил свидетел, нали, на подобно деяние. Спомням си на Балканското, когато подготвях Георги, беше 2018 или 2019, не си спомням. И с него не сме използвали диуретици, тази подготовка. Преди това съм използвал с хора, но много рядко. Но с него не сме използвали. Тук ще ви покажа как успях да го заредя. Пак ви казвам при всеки един индивидуално. Не казвам, че диуретиците въобще не трябва да се използват, но едва 5% от случаите. Останалите 95% не ви трябват, ако знаете, нали, ако разбирате диурезата. Та, на Балканското имаше един пич, който работи с някакъв по-възрастен треньор, който е много опитен и му беше дал два диуретика, като съответно ги беше объркал и пича отиде в болницата след състезанието. Добре, че Ники Рашков, един друг треньор-състезател, нали, обясни на самите хора от болницата, че човек е използвал такъв диуретик, да го имат в предвид, защото самата дехидратация в случая най-вероятно е получена, защото не знам какви диуретици е използвал, има купища, след малко ще поговорим и за най-използваните, които са в фитнес средите. Проблема е в това, че той изпика абсолютно всички електролити и съответно се стига до сърдечна съдова недостатъчност. Точно поради тази причина аз предпочитам с моите клиенти да използваме натурална диуреза, която на практика прави същото нещо, но в по-контролируем период от време и не се рискува да се стигне чак до такива неща, нали, до сърдечна съдова недостатъчност. Сега, кои са диуретиците? Единият е спиролактан, който можем да го наречем бавен диуретик, той работи с натрупване, а другия е добре познатия диуретидин, който е комбинация от два диуретика и работи доста по-бързо. Най-често тези диуретици използват, понякога дори в комбинация, което е доста страшничко според мене. Трябва много добре да си запознат отново с двата диуретика, как работят и със самия човек, как действат върху него. Предполагам, че някои треньори го правят това, други не го. Но все тая, това се използва в общи линии, приятели. Сега искам да поговорим малко за самата натурална диуреза. Как се случва? Защото най-малкото някои хора могат да чуят това видео и да го видят, нали, и всъщност да им се изяснят някои неща и малко по, как да кажа, малко по-внимателно да подхождат, като използват използват диуретици със своите клиенти. Самата диуреза се диктува главно от количеството натрий в кръвта, калий и кръвното налягане. Когато имаме високо количество на натрий в тялото, нашата хипофиза изпраща такъв антидиуретичен хормон към нашите бъбреци и ги кара да спрат да уринират. По този начин вдигаме нивата на вода в тялото и съответно се стига до хомеостаза. По този начин се намаляват нивата на натрий в кръвта и се стига до хомеостаза. Така, важно е да се знаят тези неща, защото нашата цел в пи-куика е да изиграем тялото, което всъщност е много на машина и много бързо стига до хомеостаза, т.е. до баланс. Но обаче има един такъв, да речем, 24-часов период на адаптация, в който ние можем да се възползваме и да достигнем желаната форма. Та, това е едното. Другото е, че ако вдигаме твърде много водата, съответно тялото започва да изпикава повече сол, за да стигне пак до хомеостаза и да може по-лесно да циркулира цялата вода през тялото и да изпикаваш повече вода в същото време. Тоест, получава се така, че за да имаш по-малка водна задръжка, трябва да пиеш повече вода. Нали, в общи линии. И от тук идва и самото зареждане с вода, което правят хората. Идва самото зареждане с сол. Но, нали, това нещо трябва да се направи на специфичен период от време. Тоест, трябва да имаш малка конкретика. Трябва да знаеш кога тялото на човека отсреща ще успее да постигне тази диуреза. За какъв период от време. Това най-често се случва, когато правиш
пробен P-Quick. Затова аз и преди съм говорил за пробния P-Quick, но някои хора въобще не го възприемат като нещо сериозно, някои треньори. Но предполагам, че те знаят по-добре от мене какво правят, така че не ги съдя. Аз правя пробен P-Quick, в който следиме точно това нещо. За да знам утре точния тайминг, когато човек стъпи на сцената, да мога да си калкулирам нещата и да знам кога да му спра водата, кога му спра сота. Има и друг проблем, че много хора използват диуретици твърде рано и като не са заредили, като използваш диуретик, ти буквално изпикаваш всички електролити, изпикаваш водата. Ти няма как да заредиш. За да заредиш добре, ти трябва натри, трябва ти вода. Така че пак казвам, самия тайминг е изключително важен за това нещо да се случи. И отново повтарям, самата натурална диуреза се случва в рамките на 14-24 часа. Като при всеки индивидуално, точно затова няма един протокол. Точно затова съм против тая мрежа, която се създава, нали, от треньори, които повтарят това, което е повторил предният треньор, което го е чул, от друг треньор, който е повторил нещо. И нали, получава се раздрънкан телефон. Има други, да речем, добавки, които имат диуретични свойства. Примерно можете да добавите кофеин, витамин С, витамин Б, и как беше екстракта от иглика, този неуренала също добре действа. И това са натурални начини да се стигне до диуреза, според мен. Ако е нужно обаче самата диуреза да се удължи, тогава, нали, трябва да се използва диуретик. Сега ще ви дам пример. Да речем, състезанието е в 12 часа, а вие последно сте пили вода, 12 предния ден, започва вашата диуреза, супер сте, към 10-11 часа вече, формата ви идеална, обаче състезанието, което много често се случва в България, го отлагат с 2-3 часа, нали, което е много зле за вашата форма. Съответно, нали, за да поддържате тази диуреза, можете една четвърт диуретидин да използвате. Пак казвам, това не е протокол, аз не съм доктор, не съветвам никого, аз съм просто треньор, който има някакъв опит. Та, или това е ситуацията, която, нали, изисква използването на диуретик, или да речем, имате преджаджинг, после имате вечерно шоу. И в този момент, за да поддържате диуреза, просто трябва да използвате диуретик. Но това, което виждам, пак казвам, е обратното на това, което казах в момента. Без да има никакви знания, без да има никакъв индивидуален подход, треньор дава диуретик на трениращ и му казва давай. Пък каквото се случи, в крайна сметка. Така, можем доста да си поговорим по тази тема, но може би е добре да направя отделни видеа за самия P-Quick, самата последователност, как се зареждат мазнини, защо зареждаме мазнини, как зарежда въглехидрат, по кое време, кога се прави самата диуреза и така. Но не забравяйте, че това е просто пример, който бих ви дал. Това не е за всеки. Всеки един човек трябва да има индивидуален подход. Затова има треньори, които наблюдават как се променя неговата форма и спрямо това действат. Така, надявам се, нещата са ви станали ясни до някаква степен. Ако имате някакви въпроси, пишете долу, пишете в коментарите. Моля ви, харесайте видеото, ако ви е скефило, абонирайте се за канала, по този начин помагате на канала се развива и да растем нагоре, да достигаме до повече хора, съответно да премахнем повече булшит информацията, нали, по-бързо да премахнем булшит информацията от нашата фитнес среда. Това е от мен, ще се видим следващия път.